Боже, свети и крепи, свети безсмертни, помилуй нас. Свети и Боже, свети и крепи, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Твоя Истина и Световното Криня, Христо и Мовеки веков, ами. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти греги наши. Благословен да закони наши, свети и Господи, истинни наши, наши, и Твоя вола. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Твоя Истина и Световното Криня, Христо и Мовеки веков, ами. Отче наш, и же си на небесе, да светлици име Твое, да приде царство Твое, да бъде воля Твоя на небеси и на земли. Хлеб наш на сущни и дължи нам днес и остави нам дълги наши, яко же ни оставляй дължником нашим и не веди нас в изкушение, но избави нас от духовна болка. Спаси,
слава на Отца и Сина и Светия Дух, след като измине деня, славословяте, Владико, молите Спасителю, дай ми да прекарам без съблазън вечерта и нощта и ме спаси, и сега и винаги и вовеки веков, амин. След като измине деня, песнословяте, свети, молите Спасителю, дай ми да прекарам безбедно вечерта и нощта и ме спаси. Безводно е естество, керувим свое, немощни ми песен и тя славословя. Шестокрилная животная, серафими, непрестанни ми гласи тя превознося. Ангелов же святой, са три святими, песен ми тя восхваляют. Прежде во всеки си си Отец, и со безначална имаш и Твоего Сина. И равно честному се Духа, жизни Троици являеш и неразделно е. Пресвятая Дево Мати Божия, и же слова самовици и слуги, пророже и мученик си лици, яко безсветно и мощне жизен. О, всек молите ся прилежно, яко си е си беда, да прелеси издавше ся лукава го, ангелскую овие песен. Святи, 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 ти святи, Господи, помилуй и спаси нас. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа животворящия, който от Отца и Спожда, кому да се покланяме, и пославим на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята съборна и апостолска църква изповядваме до кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот до бъдещия век. Амин. Пресвятая Владичице, Богородице, моли о нас греши. Пресвятая Владичице, Богородице, моли о нас греши. Пресвятая Владичице, Богородице, моли о нас греши. Вся небесния сили святих ангел и архангел, молите о нас греши. Святи Иоанне, пророче и предтече, и Хрестителю Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас грешни. Святи славни апостоли, пророци и мученици си святи, молите о нас грешни. Преподобни и могуносни отци наши, пастирие и учителие селения, молите о нас грешниц. Преподобне очи Иоанне Рилски, моли о нас грешниц. Святи Боговенчани Крелю Стефане, моли о нас грешниц. Святая Велико Мученице Неделе, моли о нас грешниц. Непобедимая и непостижимая,
и божествената сила, честаго и животворяща го креста, не остави нас грешни. Боже, очисти нас грешни. Боже, очисти нас грешни. Боже, очисти нас грешни. И помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, един из Христа и веки веков, аминь. Честнейшую, первую, неславнейшую, без сомнения, серебрима, без искрения Бога, слава Рачуя, сущую в Боронске, обличая, именем Господним, святейший Владыко, стрела, която денем лети, избави ни от всяко нещо, което потъмно става. Приеми въздигането на ръцете ни като вечерна жертва, сподоби ни и нощта да преминем без грях, не изкусени от си духове, избави ни от всяко смущение и боязън. Мъртви нашите земни членове, тъй във сънното безмълвие да се просвети с зерцанието на Твоите съдби, отстрани от нас всяко неприлично мечтание и вредна похот. Вдигни ни във време за молитва, утвърдени във вярата и преуспяващи в Твоите заповеди, с благоволението и благостта на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветие благия и животворящ Твой Дух, сега и всякога и вовеки векове. Дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог. Дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по много си щедрост, изглади беззаконията ми. Много пъти ме помил моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконието се съзнавам и моят грях е пред мен. Пред Тебе ниче се греши и лошо пред Твоите очи извърши. Тъй че ти си прав, в Твоя присъличи си в Твоя съд, ето в Твоя Бога и съзначение и в тях напринайте ми, ето люби Христа в сърцето и в Твоя идеята на уста си. Поръсни ме си с Соби, ще бъдат чисти уми и нека ми ще бъдат обявам от свят, дай ми да радост и веселие и ще се зарадат Господ от тях, съмножение от мъжни и цепи за откривоете ми и изпълни всички ме беззаконие, сърце чисто се стая в мен, Боже и правда да покоя вътре в мен, не отвърни от лицето си свидет, който ти от има и в мен, върни радостта в Твоя Бог на земя и с властния ти към твърди, безсеконните, ще научуват Твоите пътища и ще ви към тях, че се върна, избави от храния, Боже, Боже, на моето спасение и ви си ще разсъди Твоята правда, Господи, отвори пусти ми и остатък ще да се с Твоята кола, защото да ви се отжерва, аз ти и дава Чека Бога, не да се служени, сърце се служени, но ти си рено, ти може да чека зреш. Стои добро, Господи, на сила по Твоя благотворение, си мислите, ти да се лицки тогава, ти да заплати жертви на братата, да служени, не си съжени, тогава, Твоя любов права, че на слава, да си. Господи, се държи до Бога, да си на Авраам, Исаак, и някои на тях, на добра на потомство, който се състои на небето земята с против благолепието, който си свързал морето с думата на Твоята заповед, заключил си песната и си я запечатал с пращото славно Твое име, от което всички се боят и треперят от лицето на силата Ти, защото никой не може да устои пред великолепието на славата Ти и не изтърпиме гневът и Твоята заплата против днешни грешници. Но безверна и неизследна е милостта на Твоето обещание, защото Ти си Господ, Всевише Благ, дълго търпей, много милости и съжаляваш за човешните свини. Ти, Господи, по голямата си благост, си обещава покаяние и прошка на помия, които са ти прегрешили и по многото си щедрост ти си определил покаяние на грешниците за спасение. И тъй, Господи Боже, на праведните,
Ти не си оттръгнил покаяние за праведните Авраама, Исаака и Якова, които не се грешиха пред Тебе, а си отредил покаяние за мене грешника, защото аз спори грехове повече от броя на морския пясък. Но добройни са моите беззакония, Господи, многобройни са беззаконията ми, и аз не съм достоен да погледна и да видя висината небесна, поради многото мои неправи. Аз съм прегърбен от многото железно око, да не мога глава да повдигна, и няма почивка за мене, защото те проклех истории зло пред Тебе, не изпълних волята Ти, не спазих заповедите Ти, поставих кости и умножих съблазните, и сега прекланям колената на сърцето си и те моля за благост. Съгреших, Господи, съгреших и не зная през законите си, но прося и се моля, прости ми, Господи, прости ми и не ме погубвай с беззаконията ми, не ме осъждай на преизпълнена, защото Ти си Боже, Бог на каящите се, и върху ми покажи всичката си благост, като спасиш мен на достойния по голямата си милост, и аз ще те прославя през всички дни на живота си, защото Тебе славят всички сини небесни, и Твоя е славата во веки веков. Амин. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякако по ответам недоумеюще, сию Ти молитву, яко владице грешни, приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Господи, помилуй нас на дяву повагу, не прогневайся на нице воли, че помяни беззакони наши, но призвини не яко благотробен и избави ни от рък наши, и горе си Бог наш, и милоние Твои, си да руку Твоею, и имя Твое призиваје. И нине и пристои во веки веков, амин, и у себе јавеј от везина, благословена ја Богородице, надејушти се на Тя да не погибне, но да не избавим се до Твоје воде, и горе си спасение рода християнского. Всяка нощ ще те благославя,
и ще прославим Твоето име во веки на векове, Господи, прибежище си бил на мен от рода в род. Аз реко, Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото се греших пред Тебе. Господи, към Тебе прибягна, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Защото от Тебе е изборът на живота, в Твоята светлина, ще видим светлина, продължи милостта си към тия, които Те познават. Стая роля да се запасам от края, благословен си Господи Боже, отцини ми Павло и прославно да е и да ми да бъде Господи милостта Ти над нас, пред както Ти се поплаваме. Благословен си Ти Господи, научи ме на Твоите наред. Благословен си Владико, вразуми ме чрез Твоите наред. Амин. Започна да оплаквам деянията на моя окаян живот. Какво начало да поставя Исусе Христе на моето ридание сега, но като милосърден, дай ми прошка на греховете. Застани с плата си и си изповядай пред Създателя на всички твари. Откажи се най-сетно до сегашното си безразсъдство и поднеси Богу покайни сълзи. С безумна радост извърших престъплението на Адам, но се видях поради греховете си отритнат от Бога, далеч от царството на вечната наслада.
спява. Погледни ме, Боже, Спасителю, с Твоето милостиво око и приеми моята топла изповед. Едни чак аз пред Тебе прегреших, но смили се като Бог над мене Твоето създание. Изкалях облеклото на моята плът, усверних Господи Твоя образ и подобие, помрачих душевната си красота със страстни удоволствия, и направих целия си разум земе. Раздрах първата си дреха, що ми изтъка Създателят, и затова лежа гол. Навлякох раздраната дреха, що ми изтъка змията със съвета си, и сега не мога да гледам от срам. Единия Бог на всичко възпявам в три лица, Отец и Син и Дух Свети. Пречиста Богородица Дево, едничка възпявана от всички, усърдно се моли да се спаси. Радвай се, Господи!
Да бъдем оправдани.
сядаме и всичко изпълно. Съгреши и спаси ме, беззаконния върши, помилуй ме.
и сестри, събрани в Божия дом, заедно търсим спасение за душите си, изтерзани и измъчени от греха, който ни лесно умотава и който по странен начин ни обединява, защото всички до един, кой повече, кой по-малко, страдаме от едни и същи духовни недъзи, всекидневно пребивавайки в света, който лежи в злото. Затова притихнали в този благолепен храм, добре познавайки своите немощи, сякаш сме дошли да се подкрепим един друг, да си окажем взаимопомощ в предстоящото ни дело и да изпросим от Бога Неговата благодат, да подкрепя ни от Нейната съгряваща сила, да извървим попрището на Великия пост, като принесем единствения достоен за Господа дар, нашето искрено покаяние. Светата четиридесетница се отличава от другото време на годината именно с благодата на покаянието, което привлича в човешкото сърце Светия Дух. Поради това, още от първия ден на поста, църквата полага като основа на този период прошката и опрощаването на всичко, което сме извършили против другия. Затова това е началото на покаянието. Да простим един другиму. Да простим от сърце греха на ближния, на тези, с които понасяме теготите на изпълнения със злоба ден. Защото ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости Небесният ви Отец. Положили доброто начало чрез взаимното опрощение, изрекли с трепет до болка познатите думи «Простено, прости», редно е да направим следващата крачка по пътя към покаянието, а именно да се помирим с Бога, който всичко знае и който не гледа на лице. И ако пред нашите домашни понякога е достатъчно да кажем тихичко едно «Извинявай», то пред Господа са необходими дела, достойни за покаяние. Поста и молитвата са две такива дела, които са непосредствен израз на нашето искрено покаяние пред Бога. Онова покаяние, което не е просто съжаление за извършената постъпка, а покаяние, което прераства в безумен порив на душата, която не може да живее далече от Господа и която жадува възстановяването на прекъснатата връзка с Бога. Това е истински неподправен стон, идващ от дълбините на сърцето, който се излива в думите. Господи, Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй мя грешник. По молитвите на св. Андрей Крицки, Бог да ни сподоби с чиста и искрена молитва, да ни дарува духовни и телесни сили, да всеки според възможностите си през предстоящата света четиридесетница да принесе пред Господа плодове, достойни за покаяние. Амин. Наше, Владико, прости беззакони наше, свети и посети и изцели немощи наше, а имене Твое гор, ради Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и нини пристойно и грековами. Отче наш, и же еси на небесе, да святится имя Твое, да прииде царствие Твое, да бъде воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги нашия, яко же ни оставляем должником нашим. И не бери нас во изкушение, но избави нас от лукавого. Господи, да четим Господи, свършим нещата. Амин и Господи сил. Олава.
Господи, и води ко живота моего, дух празности, униние, любоначалие и празнословие не дашь ми. Дух же целомъдрие, смиренумъдрие, търпение и любе, даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословене си во веки веков. Скверна, без никакво петно, нетленна, чиста, пречиста Дево, Богоневесто, Владичице, Ти чрез Твоето преславно раждане си съединила Бог с Твоя човеците и си събрал от първото естество на нашия род с жителите на небето. Ти си едничка надежда на обезнадеждените и помощна на падените, готова за стъпница, за уния, които се притичат към Тебе и прибежище на всички християни. Не се гласи от мене грешния скверния, който са срани помисли, думи и постъпки. Направих себе си съвсем негоден и поради лекомислие съзнателно станах роб на житейските сласти. Но като майка на човеколюбивия Бог, човеколюбно се смили над мене грешни разпътен и приеми моята молба, която ти принасям с нечисти устни, като си послужиш твоята майчинска свобода, моли твоя син и наш владика и Господ да отвори за мене човеколюбивото сърце на своята благост и без да гледа на безчислените ми прегрешения, да ме обърне към покаяние и ме направи опитен изпълнител на своите заповеди. И понеже си милостива, милосърна, благолюбива, бъди всякога с мене. В настоящия живот бъди ми гореща застъпница и помощница, прогонвай вражеските нападения и ме оплътвай към спасение. В часа на смъртта ми пази окаяната ми душа и пропъждай далеко от нея мрачните видения на злите бесове, а страшният ден на съда избави ме от вечната мъка и ме направи наследник на неизказаната слава на Твоя Син и наш Бог, която и да получа, моя владичице, пресвета Богородице, чрез Твоето ходатайство и застъпничество, по благодата и човеколюбието на единородния Ти Син, Господа и Бога и Спасителя наш Исуса Христа, Нему подобава всяка слава, чест и поклонение, безначалния Му Отец и пресвети благи и животворящ Него Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе, като отиваме да си тайни и покой на тялото и душата и ни запазим от мрачни греховен съд и от всякото тъмно и мощно съпостасие. Покрути Боже, да стасите и да си нажежете с Тихо-Литария, които превъзпитано се насочват към нас, от лъжи плъците и възмущения и присти всяка греша наша мисъл в съвременната вещественото. Дарови ни Боже, по-друг за вътрен помисъл, трезен в сърце, съмнен и освободен от всяко сатанинско нещание. Дигни ни, Матерь, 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 Мат
Рече Господ, пазете се да се не прелъстите, защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорейки, че съм Аз, и че времето приближи. Не ходете проче подире им, а кога чуете за войни и бъркоти, да се не оплашите, понеже трябва това да стане първо, ала не веднага ще бъде края. Тогава им рече, ще въстане народ против народ и царство против царство. На места ще има големи трусове и глад и мор, ще има и страхоти и големи полижби от небето. А преди всичко това ще турят ръце на вас и ще ви изгонят, като ви предават в синагоги и в тъмници и ви водят пред царе и управници заради Моето име. А това ще бъде вам за свидетелство. И тъй турете си на сърце да не обмисляте от рано, що да отговаряте, понеже Аз ще ви дам уста и премъдрост, на която не ще могат противоречи, нито противостоя всички ваши противници. Ще бъдете предадени тъй също и от родители, и от братя, и от роднини, и приятели, и някои от вас ще умъртвят, и ще бъдете мразени от всички заради Моето име, но и косъм от главата ви няма да загине. Със търпението си спасявайте душите си. А кога видите Йерусалим обсаден от войски, тогава знайте, че е наближило запустяването му. Тогава ония, които се намират в Юдея, да бягат в планините, и които са в града, да излязат из него, а които са в околностите, да не влизат в него, защото тия дни са на отмъщение, за да се изпълни всичко писано. А горко на неправедните, на кърмачките през ония дни, защото голяма неволя ще бъде на земята и гняв върху този народ, и ще паднат под острието на меча, и ще бъдат откарани в плен по всички народи, а Йерусалим ще бъде тъпкан от езичници, докле се свършат времената на езичниците, и ще бъдат поличби от слънцето и месечната и по звездите, а по земята тъгал народите от недоумение, от морския шум и вълнение. Тогава човеците ще примират от страх и очакват това, което има да преклети върху Вселената, понеже и силите небесни ще се разхладят, и тогава ще видят Сина човечески да иде на облаци със сила и слава голяма. А когато почне това да се сбъдва, изправете се тогава и подигнете главите си, защото се приближава избавлението ви. И каза им притча, погледнете смоковницата и всички дървета, кога вече покарат и вие виждате това, сами знаете, че е вече близо лято. Тъй кога видите това да се сбъдва, знайте, че е вече близо Царството Божие. Истина ви казвам, няма да премине тоя род, докле всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще преминат, ала думите ми няма да преминат. Проче, внимавайте над себе си, да не би сърцата ви да бъдат отекчавани с преяждане, пиянство и житейски грижи, и да ви застигне оня ден внезапно, защото той ще настъпи като примка върху всички живеещи по цялото земно лице. И тъй бъдете будни във всяко време и се молете, за да можете избегна всичко онова, което има да стане, и да се изправите пред Сина човечески.
владичце наше, Богородице Христо Деви Марии, силою честнаго и животворяща му Христа, предстателстви честних небесних сил безплотно, честа го славно по пророка, претечи и крестителя Йоанна, сти славник и всехвалник апостол, светих славних и добропобедних мучеников, преподобних и богоносних отец наш, светих и праведник, отец Иракима и Яни, и всех твих святих, благоприятно сотвори молитву нашу. Аминь. Даруй нам уставление прегрешений наши. Аминь. Учени от нас, якобы врага и супостата. Аминь. Мири нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наши, яко благ и человеко любе. Благодаря, Силно, Честие и Православие, Боже, Сън, Народния, Престоливия, Мегон, Войствен,